Продължаваме с политическите теми в твоя ден. БСП поиска вчера да изслуша премиера и финансовия министър във връзка с наводненията и съмнението, че в фонда за бедствия и аварии няма достатъчно пари. По-късно Асен Василев съобщи, че свободният ресурс в този фонд е 60 милиона лева. Как намират този отговор от партията? Включваме на живо депутата от БСП за България Христо Проданов. Здравейте! Здравейте! Удовлетворява ли ви това, което чухте вчера? Еми това, че има пари, че евентуално те биха стигнали за обезвъзмездяване на хората, те естествено не могат в пълна степен да помогнат и да покрият щетите, е някаква все пак добра новина. Успокоихте се за това, понеже вчера имахте притеснение, че този фонд е останал без никакви финансови средства. Точно така, това казвам, че това е една добра новина не за БСП, а за хората, които все пак имат нужда от подкрепа в този труден за тях момент. Но въпросът е, че тук трябва да се предприемат вече по-дългосрочни мерки, защото наводнение на наводнение и от обезщетение на обезщетение няма смисъл да се кара. Ето точно това ще бъде основното, с което ще се занимава Междуведомствената комисия, която започва да работи от днес. До няколко дни трябва да събират експерти, пък след това, след още две седмици, да излезе с резултати. Какво очакват? Ма нищо не очаквам. Аз точно това ви казвам, че тук трябва да се вземат дългосрочни мерки за превенция. Нали, тази комисия, която в момента е сформирана след като нещастието и бедствието се е случило, тя неизбежно трябва да се събере и трябва да свърши някаква работа, т.е. да направи опис на щетите и да възмезди хората, да обезщети хората, които са претърпели материални щети от това бедствие, както и да се прави инфраструктурата, което е неизбежно, защото Каровските села година след това, което се случи при тях, все още не са с възстановена инфраструктура. Хората все още не са възстановили щетите, които са претърпяли. Така че тази междуведомствена комисия, тя трябва да се създаде и трябва да свърши своята работа. Аз, доколкото основната работа трябва да бъде свършена. Да, слушам. Доколкото се ориентирах, основната цел на тази комисия ще бъде да проучи в каква степен човешката намеса е причина за това трагедията да добие такива размери, да има и отнети човешки животи и щетита. Според вас, в каква степен човешката намеса е отговорна? Вижте, след всяко едно бедствие се правят такива комисии. Всеки търси отговорни, всеки търси виновни. До сега никой не е намерил нито отговорен, нито виновен. Така че ние казваме, че тази тема не трябва да се политизира. Тук трябва да се намери едно дългосрочно, трайно решение, така че наистина в голяма степен да има превенция да се избегнат тези неща, които се случват всяка година. Точно поради тази причина ние подаваме ръка за това. Между другото, искахме и това изслушване, защото това е политически разговор. Начина, по който трябва да се решат проблемите според нас в БСП. Най-разумното нещо, което може да се направи, е да се създаде едно държавно предприятие, което да има подразделение във всяка една от общините. С ресурса, който разполага, защото, вижте, ресурса е малък. Той не става нито една година по-голям. Той стои постоянно като константна величина. А какво имаме на среща в момента? Един малък ресурс, който го разпределяме на различните кметове. Няма смисъл да ви убеждавам, че голяма част от този ресурс се краде. Тоест имаме едни малко пари, част от които се крадат, и с останалата трябва да свърши някаква работа. Очевидно е, че не се върши работа. Едно общинско, едно държавно предприятие, което да има подразделение във всяка една от областите поне. То може да бъде изпълнено със смисъл. Да, в началото ще има инвестиция за закупуване на техника, но после целогодишно това предприятие може да чисти корита на реките, така че да не се случва това, което се случва. Ако случайно хората, които са заети в това предприятие, са свършили работата си и са изчистили всичките реки и дерета, които са опасни, могат примерно да допълват работата си с поддържане на инфраструктурата. Знаете, че всичките второкласни и третокласни пътища в България, като се разлистат дърветата, половината платно е затрупано от храсти от клоните на дърветата. Тоест е затворено. Така че едно такова държавно предприятие, т.е. предприятие значи форма на търговско участие, в което се покриват само разходите за работните заплати, за механизацията, за амортизацията и така нататък. С тези малко пари, които се разполага, може да се свърши много работа. Ще направите ли такова предложение? Точно това предложихме и днес в декларацията. Да има
една обща работа, защото тук не става просто въпрос е над политически. Тук касае спасяването на човешки животи, на имущество, както държавно, така и частно. Така че тук точно заради това призовахме ние за една надпартийност и за едно събиране на хората, които разбират от тази работа, за да може наистина да се вземе кардинално решение. Иначе, както ви казах, до сега малко пари, обществени поръчки правят различните кметове, голяма част от тези пари, от тези малко пари се крадат и остават малко за щетинската работа. Всъщност работа не се върши, това се вижда като дойде едно такова бедствие. Вие сте част от комисията по туризъм, член на комисията по туризъм, нали така? Точно така. Не знам колегите дали ще имат готовност да пуснат едни снимки с тръбите, които бедствието оголи. Дали ги видяхте на два плажа, единия в Китен, а другия Харманите в Созопол? Виждал съм ги в репортажи на телевизиите, да. Е, как ви изглежда отстрани и все пак в качеството ви на човек, който е част от комисията по туризъм? Твърди се, че не е това, което виждаме, макар че хората на място казват, че миризмата, която се усеща, ги навява на мисълта, че това са изходи, отпадни води от съседните заведения и хотели. Ма това е очевидно и това е ясно. Вижте, ние имаме норма за дълбоководно заустване, но то не е да направиш, да изкараш тази трава на 20 или на 30 или на 50 метра от брега, а на поне 500 метра вътре в морето. И това, което се прави и което е измама, то е очевидна измама, после се опитват да ни обясняват, че това не е така. Казва, това, че е за дъждовна вода. Глупости. Не е за дъждовна вода. Заустване на дълбоководно, заустване на отпадни води е това. То е очевидно. Мислите ли? Не мисля, казвам ви, виждам. Ако е така, значи скандала наистина би станал много голям, ако сте прав. Еми, според мен, трябва да се обърне внимание на този въпрос. Добре, айде да отидем по политическите теми. Вчера се... Не, че до сегашния въпрос нямаше и политически аспекти. Вчера се случи първата ротация в Народното събрание. Вече председател на Комисията по правни въпроси е депутатка от ГЕРБ. Според вас, като човек, който представлява опозицията в Народното събрание, по-здраво ли стои вече управляващото мнозинство? Показа една първа успешна ротация. Ми, то по принцип си е здраво, защото тази сглобка, тя е, знаете, че е формирана за да се спасат, да се изпере Борисов, така че той има интерес от това сглобката да стои и ще ги държи. Вие сте човек, който е част от комисията по вероисповедания. Да. Водили ли сте преговори в манастири някой път? Никой път не сме водили преговори в манастири. Какво мислите за твърденията, че част от разговорите за създаване на правителство са проведени с логистиката на Алексей Петров в Самоковския девически манастир? Еми, че правителството е на Алексей Петров, това мисля. На Алексей Петров, че е правителството. Толкова точно голяма е роля му. Обикновено правителството се озаглавява на неговите основатели. Това... След като Алексей Петров е основател на това правителство, както сме имали Борисов 1, 2, 3, правителство Петков, сега имаме правителство Петров. Че е основал правителството, никой не казва. Това, нали, все пак политическа ваша интерпретация. Че е съдействал за основаването на правителство, това не е интерпретация, това е признание от тези, които са участвали в тези разговори. Логистично. Няма значение как е участвал. Важното е, че е участвал. Добре. Ще подкрепите ли движение 3 март, което беше основано за запазване на националния ни празник? Ние подкрепяме това 3 март да бъде национален празник. Не подкрепяме това, че на гърба на националния празник Радев е тръгнал да си прави поредния политически експеримент. Смятате ли, че зад това движение стои президента Радев? Естествено, че той стои. Кое да стои? Кое ви кара да го мислите? Примерно тези хора, които участваха в пресконференцията и представяха тази идея, са тясно свързани с президента. Между другото, няма нищо лошо в такава инициатива, но по Конституция президента може да сезира Народното събрание, то да разгледа този въпрос и да свика референдум. Така че върху такива теми да правиш политически проект означава, че си политически много бос и нямаш абсолютно никакви други идеи.
Утре е 9 септември. Партията ви ще го отбележи ли по някакъв начин? Всяка година отбелязваме 9 септември. На паметника на Съветската армия ще поднесете ли? На паметника на братската могила. Не ви разбрах, прощавайте? На паметника на братската могила. То е паметник гробница на жертвите от антифашистската борба. Добре. Господин Проданов, благодаря ви за този разговор. Желая ви успешна работа днес в парламент.